Земята е третата планета в Слънчевата система. Тя е единствената, на която според съвременните научни схващания има живот. Формирана е преди около 4,5 милиарда години и скоро след това придобива единствения си естествен спътник – Луната. Тя прави една пълна обиколка около Земята за 27,3 дни. Смята се, че Луната е повлияла благоприятно върху факторите за развитието на живота на планетата ни. Тя стабилизира земната ос и някои учени считат, че без нея наклонът на Земята би се изменял хаотично, което би променило значително земният климат и най-вероятно той би станал твърде неблагосклонен. Някои учени планетолози считат, че този ефект би довел до изчезването на голям брой видове висши животни и растения. Нашата планета е единствената в Слънчевата система, на която водата се намира и в трите агрегатни състояния – твърдо, под формата на лед, газообразно, облаци и течно, дъждове, океани, езера и морета. Вътрешността на Земята е активна, с голям слой земна мантия, достигащ до 2890 км дълбочина, което я прави най-дебелият слой в структурата на планетата. Външното ядро на Земята е вторият най-вътрешен слой, разположен между вътрешната сърцевина и мантията. Съдържа главно желязо и никел, които поради слабото налягане от вътрешното ядро са в течна форма. Ядрото е разделено на две части. Твърдо вътрешно ядро с радиус около 1250 км и течно външно ядро, което обхваща вътрешното и има радиус около 3500 км. Смята се, че вътрешното ядро е твърдо заради огромното налягане, под което се намира. Някои учени считат, че то може би представлява един гигантски железен кристал. Външното ядро се състои от течно желязо и течен никел с примеси от леки елементи. Смята се, че външното поражда магнитното поле на Земята. Знаете ли, че слънчевите лъчи достигат до Земята за 8 минути и 3 секунди? Водопадът Анхел в Венецуела е най-високият водопад на Земята със своите 979 метра, а най-ниската точка на Земята е Мъртво море в Средния изток с 400 метра под морското равнище. Има много неща за нашата планета, които не знаем и биха ни очудили, но ние подбрахме за вас 12 от най-любопитните факти за планетата, която обитаваме. Антарктида е най-сухият, най-високият и най-студен континент на Земята. Средната годишна температура там е минус 57 градуса по Целзий. На 21 юли 1983 година е измерена най-ниската температура на Земята – рекордните минус 128,6 градуса по Фаренхайт или минус 89,2 градуса по Целзий. Тази температура е измерена от съветски учен в руската антарктическа база Восток. Докато на Антарктида отчитат рекордно ниски температури, в пустинята Сахара измерват най-високите на Земята. Абсолютният рекорд е 58 градуса на сянка, измерени на 13 септември 1922 година в Либия. Вярвате или не, повечето от пустините на Земята не са съставени само от пясък. Около 80% от тях са скали и дребен чакъл. Най-голямата пустиня Сахара е 1/3 от площта на Африка и непрестанно расте. Площта си от 9 милиона квадратни километра, тя почти достига размерите на САЩ. Единствената река, която пресича Сахара, е Нил. Интересен факт е, че ако можехте да изпарите водата от всички океани и да разпръснете останалата сол по цялата земна повърхност, щяхте да получите един огромен покриващо всичко слой с приблизителна дебелина от 150 метра. Земята е единствената планета в Слънчевата система, която не е кръстена на римско или гръцко божество. Единствената планета в нашата Слънчева система, която не е кръстена на гръцко-римско божество. Името, използвано в западните академични среди по време на Ренесанса, е Теос Матер или Тера Матер, което е Гая за гърците. На латински означава майка Земя, т.е. богиня на Земята в древноримската религия и митология. Всички планети с изключение на Земята са кръстени на римски или гръцки богове и богини. Юпитер, Сатурн, Марс, Венера и Меркурий са получили имената си от преди хиляди години. Това са планетите, които древните римляни са виждали в небето без телескоп. Вярвате или не, денят на Земята не се състои точно от 24 часа. Всъщност, денят има 23 часа, 56 минути и 4 секунди. Това е времето, за което планетата прави едно завъртане около собствената си ос. Земята се върти около оста си, като същевременно обикаля Слънцето. Посоката, в която се случва това, е от запад на изток, а скоростта е постоянна.
Вследствие от въртенето на Земята около оста й, Слънцето изгрява от изток и залязва на запад. Около своята ос 360 градуса, Земята прави пълен оборот за 23 часа 56 минути и 4 секунди, което се нарича Слънчево денонощие. Заедно с останалите 7 планети от Слънчевата система, тя се върти около Слънцето по елипсовидна орбита. Земята прави своята пълна обиколка около Слънцето за 365 дни, 5 часа и 49 минути. Най-близката до Слънцето планета Меркурий прави една пълна обиколка около Слънцето за 88 дни. Времето на въртене на Земята около Слънцето се измерва с една календарна година. За удобство на хората тя се представя в цели дни – 365. За да се коригира натрупаната разлика, всяка четвърта година е високосна и имаме един допълнителен ден – 29 февруари. Денят на Земята се увеличава с 2 милисекунди на век. След 200 милиона години едно денонощие ще трае 25 часа, а годината ще има 355 дни. В Непал живее единствената жива богиня в света, наречена Кумари. Кумари буквално означава девствена на непалски. Смята се, че момичетата, избрани за Кумари, са въплъщение на индуистката богиня на силата Кали. Кумари са живи богини, които притежават специални сили, могат да лекуват болни, изпълняват конкретни желания, благославят за закрила и просперитет. Те притежават силата да правят връзка между света на живите и света на божественото. Избират се момиченца на възраст между 4 и 5 години и ги подлагат на страховити изпитания, които да оцеят всички, освен една – следващата богиня Кумари. Първото условие е момиченцето да е от определена каста в общността на Невари, да е абсолютно здраво и да няма никакви белези или родилни петна по тялото. Следва внимателно проучване на хороскопа на детето. Ако то отговаря на специалните описания в древните книги, свещениците трябва да проверят дали детето отговаря на 32 изисквания, сред които и някои истински шокиращи. Малкото момиченце трябва да влезе само в полутъмна стая, в която има разпръснати прясно отрязани глави на биволи и овни, все още кървящи, едва осветявани от фенери. Истинската Кумари не трябва да показва никакъв страх. Освен това, тя трябва да пренощува в храм сред статуи на дракони и змии, отново без да покаже и най-малък знак на страх. Ако премине и през този кошмар, момиченцето ще трябва да избере от предметите, принадлежали на предишната Кумари. Когато новата богиня бъде избрана, започват сложни ежедневни ритуали, които да поддържат нейната божественост. Из улиците на Катманду и други части на Непал има портрети на бивши и настоящи Кумари. Малката богиня се показва на дървения прозорец на своя дом в Катманду всеки ден в 11 часа и благославя поклонниците си. В останалото време тя стои скрита и никой не трябва да я вижда. На никой не се позволява да я снима, дори когато се показва на прозореца. Знаете ли, че свиненосият прилеп на Китай е най-малкият бозайник в света? Животинчето тежи едва 2 грама. През 1973 година тайландският биолог Кити Тонгонгия и неговият екип събрали повече от 50 непознати прилепа в пещерите близо до водопад Сай Йок в Тайланд. Той изпратил няколко екземпляра до биолога Джон Хил, който работил в Британския природонаучен музей в Лондон. За съжаление, Кити умрял, преди да научи, че е открил нов вид прилеп, който Хил наименувал Красеонектерис тонгонгиай в памет на Кити. Затова най-често тези прилепи биват наричани свиненоси прилепи на Кити. С дължина около 3 см и размах на крилата около 13 см. Свиненосият прилеп на Кити е най-малкият прилеп, познат до момента, и е сред най-малките бозайници в света. Всъщност, той е толкова малък, че по размер прилича на пчела. Останалите му отличителни черти са неговият нос, който прилича на зурла на свиня, от който идва и името му. Липсата на каквато и да било опашка и големите уши с изпъкнал трагос на ушните канали. Тези прилипи могат да бъдат видени единствено в Тайландския национален парк Сай Йок и в намиращите се наблизо територии на Миянмар. Масата на Земята в тонове се равнява на числото 6, следвано от 21 нули. В орбита около Слънцето Земята се движи със скорост от 107 200 км в час. Текущата оценка за масата на Земята е 5,9722 умножено по 1 септилион килограма. За сравнение, цялата маса на човечеството е 287 милиона тона или 5400 кораба Титаник. Масата на Луната е около 1,2% от тази на Земята, така че масата на Земята плюс тази на Луната е близо до 6,0456 умножено по 1 септилион килограма или около тази цифра, която виждате на екрана. Точното измерение на земната маса е трудно,
тъй като е еквивалентно на измерването на гравитационната константа, която е основната физическа константа, известна с най-малка точност, поради относителната слабост на гравитационната сила. Водата покрива 70,8% от земната повърхност, оставайки 29,2% на сушата. Ако земната суша бъде разпределена поравно между всички жители на планетата, всеки от тях ще получи парче с приблизителни размери на 3 футболни игрища. Формата на Земята не е идеална сфера. Диаметърът на полюсите е с близо 43 км по-малък от този на екватора, затова и гравитацията на Земята не е разпределена равномерно. Това означава, че ако на екватора човек тежи 68,1 кг, то на Северния полюс теглото му ще бъде 68,5 кг. Формата на Земята се нарича геоид. Тя е огромно скално кълбо, което се върти в пространството около оста си, но това кълбо не е правилно, тъй като Земята е сплескана откъм полюсите и повърхността й е релефна. Тя е най-голямата от 4-те слънчеви планети от земен тип по отношение на размер и маса. От тези 4 планети – Меркурий, Венера, Земята и Марс, Земята има най-високата плътност, най-висока гравитация по повърхността, най-силно магнитно поле и най-бързо въртене. Тя е планета с активни тектонични плочи. Планетата Земя има два полюса – в долната и в горната част, което я прави огромен магнит. Земното магнитно поле или геомагнитното поле е естествено магнитно поле на Земята. То е изключително важно за живота на планетата, включително и на човечеството, тъй като то предпазва повърхността на планетата от вредното действие на космическите лъчи. Смъртоносните лъчи, които представляват потоци от заредени частици с енергия 10 и повече електрон-волта, биват улавени от магнитното поле, което ги задържа в радиационни пояси около Земята, тъй наречените пояси на Ван Алън. Поясите са разположени над екваториалната област. Те са един вътрешен на разстояние от 1000 до 3000 км на земната повърхност и два външни на разстояние съответно от 10 000 до 25 000 и от 60 000 до 80 000 км. Геомагнитното поле също така дава възможност за навигация чрез използването на компас. Земята е единствената планета във Вселената, за която знаем, че има живот. В космоса има планети, които са много по-подходящи за живот от Земята. До този извод са стигнали американски и германски астробиолози. Резултатите от изследването са публикувани в списание Astrobiology. Изследователите събират данни за температурата, влажността и други фактори на околната среда за 4500 известни екзопланети и идентифицират 24 от тях, които са малко по-стари, по-големи, по-топли и вероятно по-влажни от Земята, а също така обикалят бавно променящи се звезди с повече продължителност на живота от нашето Слънце. Според изследователите на такива планети, на които те са дали кодовото име потенциално свръхобитаеми, животът е имал по-голяма възможност да се развие до по-висша форма, отколкото на Земята. Всички тези 24 планети са на повече от 100 светлинни години и ще бъдат изследвани в бъдеще с космическите телескопи на НАСА, Джеймс Уеб и Лувиор, както и с Плато на Европейската космическа агенция. Споделете мислите си в коментарите, пишете какви теми ви интересуват и ни последвайте. Много интересни неща предстоят в канала, но това, което е много важно, е вашата активност. Можете да харесате видеото. Направете го и ако съберем над 2000 харесвания, ще пуснем продължение на темата.